Здравейте хора, аз Стиван, тук до мен Али. И днес ще ви покажа с кое приложение да снимате да си сторите скин. Това е едитор. Добре, този телефон е мой. Каза? Просто снимам на него. Да, първи епизод да го стими, ама защото телефонът му е на поправка. Да. Не мога да качвам клипове. Се той. Ако чувате нещо от компютъра, дай да го изкъсам. Да, аз ще качвам Minecraft. Да ви казвам. Предовно нямам други игри. Чакай да ви представя сегашния ми скин. Това е нещо подобно на, не знам, на Пикачу скин, на момиче скин. Чакайте. Апа, че лаги. Апа, два пъти натиснах това. Отзад си сложих раница. Апа, Може да нарисувам много? Чакай, че лаги! Вовките ги сложих. Така отпред. И така отстрани. Тук сложих такива всяка съм бърза. Отгоре сложих нещо като уси. Тато Пикачу има уси. И тук отдолу обикновено си. Да. Ще покажа останалото. Натискате тук това, къде е синьото. Ще избирате цвят. Мен ми трябва и такъв син. Това плюсче ви го приближим. Минус да ви го махнело. Имам въпрос. А може ли да си вие собствените клипове? Чудя. Да, може. What? Да. Holy shit! За първи път снимали плоде. И ако ви каза, ако чуете гласът на батко ми, че вика ние те пам, ля, нещо такова. А аз също ще му рука. Стико. Ухото ми! Извинявай. Бе, какво правя, бе? Една кофа ми трябва. Оп! Готово. Къси ръка ви трябваше. И се надявам да не ми писате толкова въпроси. Примерно, как такова? Защо играй само Майнкрафт? Направо сега ще ви отговоря, само тази игра имах, както видяхте. И няма да качвам предимно с Стиви, когато говори и аз само. Аз си мълча. Аз си мълча. Ютубър трябва да говори, за да обясни първо. Нали ти говориш? Да. За какво да говорим? Тогава ти си ютубър. Ами да. Аз само им показвам как само си отсветявам. Не ги качваш клипове. Наистина този път качвам клип. Не качваш. С Мобизен работи. Работи, бат, ако искаш виз. Сега ще видиш как го качме. Сега ще видиш. Пиши просто канала и ще го видиш от компютъра. Казва се Теди TBG. Не знам защо Теди. Не знам, това е първото, което ми се сети. Освен това името ми звучи подходящо за такова. Това е, ако има някакъв цвят от тук и ако ви трябва, ако ви мързи да търсите цвят от тук, натискате и това и си взимате от цвят. И аз да видях така си правя. Да. Сега аз само отпред ще го сторя после, защото аз само ви покажа, аз само отпред ще го правя, за какво ме... Значи ще ви каза нещо, такова. Не, там не се чуваш. Ще ви каза нещо. То шоколад лети, а пък няма шоколад. Да, малко смях към той. Ма не го бе. Няма, аз само отпред да им покажа как. После се това е топ и го махаш. Мога да го направя да си го правя. Ще видиш се, ми трябва да взем от там. Мога да го направя си по лесен начин. Нещо има нов апдейт. Какъв? На някаква игра, не знам.
Не знам каква, не ми дреме особено. Някаква игра са апдейт, нали, дето ти я имаш. Коя? Майнкрафт ли? Не знам, някаква са апдейтнала. Добре. Панталоните ще му са, както аз си ги мечтая. Аз съм ги правил по един ден. Този клип вече стана 5 минути. Да, и има хора правят 10 минути. Хора правят по 3 часа. Да. Има хора направили цяла нощ. Да, 24 часа. Един стои пред компютъра късно, играе 12 часа и айде. Тъкно като спира епизода още 3 часа, защото забрави да спре камерата и гледаха как спи и хърка. После малката му сестра дойде, взе камерата и му показва се вътре в носа. Но само отпре да стиви. И... Ето го. Не. Мама ми остана да му... Бутушки. Да. Или такова и на компютъра. Можеш. Това е безплатно. Викам, бате, изтегли ми мобизе. Какво сторих, бе? Не знае се. Какво направи? Айде, приключи, край, умря. Готово ли? Ето момиче с мъжко тяло. И надявам се ви харесал клип. И надявам се ви харесал клипа, ако така оставете по един лайк и ще се видим Струсете лайк. следващия път. Чакай. Чао!